Айде, бати Янко, май снимам. Ама всяко едно го целувай. Целувай. Всяко едно. Да. Ама брат, снимам ли бе, виж? Не знам. Има една камерка горе. А, да, 10 секунди, 11 добре снимам. Окей. Айде, бати Янич. Тук виж, само не ги знаем в кои заливи ги пускаме, брат, разбираш, ама ти знаеш какво означава, че след 50 години тук ще ги ловим. Още като начуят. Целувай ги от двете страни, защото е трудно да разбереш кое е насунка, кое е дъх. Толкова са древни, взема да засмуча някой. Няма как. След 50 години ще го хванем. Как хубаво си го фанах. Добре, я дай. Това е малко по-едричко. Ох, пъргавилко. Пъргавилко, той ще калвие. Той ще удари яко. Той ще удари яко. Ще сгъни. Той ще сгъни яко. Ето го и Жорката, приятели. Воблерите изкарахте. Сега, чакай. Това е мундю. Това е мундю. Тъй. Хайде, пичове. За съжаление, той няма само и всичко. Сега ще намират. Всичко е сумлета. Сумлета, пълно заребяване от сие. 30 бройки да заминават. От 1330 бройки останали. Ето това близнака ще пусна. Краси. Те ще кълват един си друг. Това близнак. Ето ги. Тъй, ватко. Айде, я му трупни малко да видим какво ще стане. Клонкаме, да видим дали се дигне. Ето. Че, стига съм снимал сумойти. Офана малко Янча. Тук в драките. Остана? Давай ти си. Давай, не, фани, Жоре, фани. Фани, брат. Ти направо с кофта ли? Чакай, че да не заребим и ние. Да не паднем. Тук е Жоро, че кловни. Аз съм клонал вече, нали виждаш? Майка. Последните. Те нещата обаче харесват и неща да бягат. Обаче хотела затваря. Хотела затваря. Мишочи. Мале ми голям. Ми голям, курчета и от тъмното. То се е най-дребния и старсака. Това е старсака. То е положението. Да, ама той ще е най-активен. Той ще става къси дебел. Къси дебел. Хем да ни им стига, хем да ги боли. 2 метра ще бъде 80 кила. Той беше. За съжаление. Толкова рип. Тъй, за вас това беше голямото предава, да, голямото заребяване, 30 сомчета. Беркет версия. Вот такова. Ще намерим сомчета, ще заребим. Да. Яниш, продължава с репортажа. Опа! Аз ще пуша вече. Яниш, дай от твоите цигари. Заповядай. Моите трябва да ги валя пък. Батио. Вали си на Жоро са там. Да годаха от моите към Жорката. Като Янича има. Имам една варица, той вика на Жоро вариците. Моята е твоята. Айде си отиваме, че трябва да отиваме да ловим сумой. Хайде да бегаме. Хайде.